Йо, Коста, хора, аз съм Монте. Както виждате, с нов канал сме, защото стария го репортнаха, но това няма да им попречи да ви помагам да вдигате левели в Fortnite. Преди да преминем към XP картата, искам да ви съобщя, че giveaway си остава и при достигане на 100 абоната някой от вас ще спечели гифт по избор от Item Shop до 1000 V-Bucks. Затова ударете по един лайк, абонирайте се за канала с камбанката и след като го направите, отидете в търсачката и въвеждате кода на картата, който е 4297 4685 5538. Избирате, селектвате, тук променяте и джойнвате. И тук ни спомня тази директна карта и отиваме до тази кабинка, правим Random Emote и тук се появява тайния бутон. Натискаме и тук и чакваме таймер да изтече. Таймер изтече и сега, приятели, ще въведем днешния код, който е 119 и потвърждаваме. И преотим към тайните бутони, искам да ви съобщя нещо важно. Fortnite OG сезон 2 започва на 31 януари и в OG Battle Pass се завършва черния рицар. До тогава имате само още няколко дена да отключите наградите от сегашния Battle Pass, затова не изпускайте всеки нов клип. И така, отиваме към първия бутон, който се намира в ето този бункер. Ето тук на това легло. Натискаме и веднага получавате 1000 XP. Следващия бутон се намира върху бункера, на покрива му, ето тук, зад тази антена. Натискаме и се насочваме към следващия бутон, който се намира тук на тази веранда, на тази къща. Тази бъчва. Натискаме. За следващия бутон трябва да се качим на покрива на къщата. Ето тук. Натискаме. За последния бутон скачаме ето тук на тази тераска, влизаме вътре на таванската стая и на тази лилава палатка, натискаме и накрая се насочваме към Africa Room, който се намира в ето този ъгъл и започвате да трупате XP без нищо да правите.